Здравейте, аз съм Венета Райкова. Вие сте с Папараци. Започваме веднага с скандала, който взриви артистичните среди. Целувките между един мъж и едно момиче с разлика от 44 години във възрастта. Гледайте! Нашите папараци са последите на една от най-скандалните български звезди. Не, не е фолк певица, а актьор. И то на респектираща възраст и с знакови отличия. Това е 66-годишният актьор Стоян Алексиев. През лятото той се забърка в един от най-шумните секс скандали и то на улицата със своя студентка. И тя не е просто младо момиче, а с 44 години по-млада от актьора. Откриваме Стоян Алексиев, но не пред театър и не с 22-годишната си любима, а да обикаля целият център на столицата. Дали си звезда от най-лекия жанр, дали си суперстар или пък просто интелектуалец, рано или късно се сблъскваш с търсенето на място за паркиране в София. Епична битка си е. И Алексиев я води с голям хъс, но и с търпение. Най-накрая намира своето място, но пък е разколебан. Слиза от колата, поглежда знаците и отново се връща в автомобила си. Решаваме, че ще потегли, но актьорът просто си стои вътре. След повече от 15 минути в сцената настъпва оживление. Алексиев слиза от колата и започва да рови в багажника. Целта се оказват раница и чанти. Може би се готви за път? Ами не, просто пресича улицата, за да се озове в заведение. Дълго оглежда асортимента от баклавички, сандвичи и други вкусотии. Интересува се дори кои са най-хубавите им. Очакваме да напълни трубите, но не. Достатъчно информиран и предполагаемо недоволен, Алексиев напуска заведението. Явно няма как да задоволи вкуса на любимата си или пък своя собствен. И нека това да е обеца на ухото за служителите на закусвалнята и да вземат да ревизират менюто си специално за актьора. И тук този материал придобива съвсем нов прочит. Ето защо. Буквално дни след като гръмна скандала през лятото, актьорът категорично отрече да има различни от професионални отношения с младата актриса. Стоян Алексиев излезе с опровержение за снимките, които втрещиха цяла България. По неговите думи, те са репетирали нов проект. С мои млади колеги правихме фотопроби за кинопроект. Участваха и папараци. Не знаех, че някъде са се скрили и ни снимат и истински. Очевидно репетициите продължават и месец по-късно. Датата е 18 септември. Екипите ни са в непосредствена близост до Народния театър. Пред обективите ни попада отново Алексиев. И този път той не е припрян и недоволен, а изключително ведър. А причината е любимата му, която този път е до него. Актьорът паркира в района на Народния театър и двамата се насочват към сградата. Влизат за кратко. Бързо излизат и отново поемат към автомобила, но не за да отпътуват, а за да може 22-годишната да дари със страстна целувка актьора. Любовта определено не признава граници, място и протокол. И тук е мястото да направим едно уточнение. Ситуацията, на която ви направихме свидетели, се случва в идеалния център на София, пред работното място на актьора, Народния театър Иван Вазов. При положение, че месец след скандала с Стоян Алексиев, той отново е в смущаваща сцена, в кавички, с въпросната дама, въпреки всякакви възможни морални тълкования, е сигурно едно. Актьорът не се притеснява от това, което върши, което от своя страна е достойно за уважение, поне според екипа на папараци.